Проверката на Дунав мост започна с претърсване на автомобила. Целият багаж беше свален, а превозното средство беше насочено към мобилния скенер. Той се използва обикновено по предварително подадена информация или сигнал за възможен нерегламентиран внос или трафик на наркотични вещества. Значи, това, което видяхте, е проверка на един лек автомобил, който беше селектиран за щателна проверка в халето на ГКПП Дунав мост. Основно каква е целта и какъв е принципа? Той се сканира с този апарат, като се пролъчва с ионизиращо лъчение и съответно детекторната рамка, която виждате в ляво, вече разчита сигнала и дава едно изображение. След това в обстойната проверка на багажа се включиха специално обучени кучета. Просто кучетата се играят с една играчка, която мирише на подобно на различните видове наркотици. И оттам нататък цял живот, докато работят, търсят любимата си играчка. Допълнително биват обучавани каква ще бъде тяхната реакция, дали да драскат както в нашия случай, или пък ако кучетата са обучавани за търсене на взривни вещества. При нас в митницата не констатирахме нарушения по отношение акцизни стоки, наркотични вещества или пък други укрити предмети. След края на проверката в митницата автомобилът беше предаден на гранична полиция заради несъответствие в регистрационните номера.